Здравейте! Аз съм Том от Audac и днес съм тук, за да ви разкажа за едно ново разширение в нашата серия Vero. По-конкретно, Vero C. Това всъщност представлява колонен линеен масив, който е изграден с говорители с размер 1,3 инча, като включва и прецизен драйвер, специално изработен за нуждите на този проект. И пред него има поставен рупор, леко оформен като рупор. Защо ли? Защото повърхността всъщност се увеличава по този начин и производителността надхвърля всички очаквания. Защо проектирахме това? Защо създадохме този продукт? И защо той е част от семейство Vero? Наблюдаваме нарастващо търсене на елегантни решения, които да се намират до екрани, така че вземете, например, конферентни зали, луксозни жилищни пространства, търговия на дребно от висок клас. Имаме три различни модела. Започвайки с модела с два форм фактора, който се нарича 200 Wordle. След това тук имаме 801, който е с 8 драйвера и също така имаме версия 1601. Една от последните причини, които искам да спомена, поради която можем да го направим, е също така заради, както споменах, специално проектирания драйвер, но също така и крайните части, които имаме отзад, които наричаме терминално задвижване. Той всъщност използва цялостно алуминиево шаси пред себе си, за да се охлажда. И с щракващия грил финиш, то е наистина много елегантно, дълготрайно и устойчиво, без неодимови магнитни пръстени, събиращи прах с времето. Бих ви препоръчал горещо да си направите демонстрация на този продукт, защото може да останете изненадани от това, което ще произлезе от него.